Здравейте! Силно земетресение с епицентър в село Крумово между Асеновград и Пловдив е усетено през нощта около 1.40. Земетресението е с магнитуд 4.8 по Рихтер. След основния трус са регистрирани около 20 земетресения с по-нисък трус по скалата на Рихтер. Няма данни за нанесени сериозни щети. Вицепрезидентът Иляна Йотова връчи български документи на спасителят от Лим Сафет Баличевац. Сръбският гражданин е един от участниците в спасителната операция след автобусната катастрофа в Лим на 4 април 2004 година. Тогава загинаха 12 деца от Свищов. По думите на Йотова, действията на спасителят от Лим са добрият пример как постъпват истинските хора, пример за това, че който иска може да направи добро, дори с завързани ръце. Европейската комисия съобщи, че Жан-Клод Юнкер, Федерика Могерини и Йоханес Хан тръгват на балканска обиколка. Европейските политици ще преминат през Република Македония, Албания, Сърбия, Босна и Херцеговина и Косово. Обиколката им ще завърши на 1 март в България, където Юнкер ще посети официален обяд с домакин премиерът Бойко Борисов, на който ще бъдат неговите колеги от 6-те балкански страни. Тези още новини може да четете в сайта на Информо.